Здравейте, фонови забелянковци! Вчерашният ден не беше много успешен. Имаме от 5 мача 3 познати и 2 непознати. Днеска съм ви подготвил 5 срещи и дано да излязат. Първият е за Суперкупата на Италия между Наполи и Интер. Този матч според мен е твърда двойка. Според мен Наполи няма да могат да се дигнат срещу Интер, защото Интер са в страхотна форма и този матч е твърда двойка. Втория матч е за Купата на африканските нации. Той е между Мозамбик и Гана. Този матч го казвам, че ще е под 2,5 гола и половина. Третия матч пак е от Купата на африканските нации. Той е между Гвинея, Бисао и Нигерия. Този матч е двойка, тъй като на Нигерия им трябва задължителна победа, за да се класират напред. Следващия матч е пак от Купата на африканските нации. Той е между Екваториална Гвинея и Кот д'Ивуар. Този матч пак е двойка, тъй като трябва Кот д'Ивуар да бие задължително, за да излезе и той от групата си. Следващия матч е от Турция Лига 1. Той е между Гьостепе и Умрънияспор. Този матч е единица. Третия срещу 11-тия. Според мен тук Гьостепе ще бие. Той е в много добра форма. Умрънияспор има 3 победи и 2 равни. Пожелавам ви на всички днеска да хванете колкото се може повече мачове и на всички фишовите ви да излязат. Успех и всичко хубаво от мене!